Да, тишина! 6 от участниците до сега, ама бе, тихо. Моля ти се, има хора, които мислят тук 100 души заплати по 1000 лева получавате. Мамо, стара, що не съм богат човек, да им дам по 1000 лева да отидат на море. Тишина, моля ви, тишина. Моля ви, виждате колко е мъчително. Всички знаете, че аз съм завършил техникума Витис Кръсто Сарафов. Така, и тук ми говорят за килобайти. Аз не мога да разбера това за сланина ли е, за какво е. Тихо, тишина! Сега малко от 600 килобайта дайте така и да го свършваме. Нашите гости в студиото могат да се включат в играта при положение, че са състезатели. Пчелите за мед! Уважаеми зрители, разделяме се до следващата събота. Да ти се не вижда. Не, моля ви се, чак, моля ви се, момент. Честито на шампиона и от мен, изключително ми е приятно да му подарят тези предоставени ни от... От къде? От китайското посолство. Честито на шампиона и от мен, изключително ми е приятно да го наградя с тези подаръци, които са ни предоставени от посолството на Китайската република у нас. Честито на шампиона и от мен, изключително ми е приятно да го наградя с подаръци, които са ни специално предоставени от посолството на Китайската народна република у нас. Започваме с един компакт диск DVD. Китайските нямат кирал. Побъркахме се вече, просто полудяхме. И тук ми говорят за килобайти. Аз не мога да разбера това за сланина ли е, за какво е. 600 килобайта дайте така и да го свършваме. Не, моля ви се, чак, моля ви се, момент. Да,